Филми с завиден фестивален успех ще се борят за наградата Оскар за чуждоязичен филм. Те идват от Чили, Ливан, Унгария, Русия и Швеция. Фантастична жена на чилиеца Себастиан Лелио изследва дискриминацията, с която се сблъсква транссексуална певица след смъртта на своя приятел. Темата е пречупена през призмата на изкуството, което се стреми към модерност и духовност, и католическата религия, която изключва проявите на различност. Политическата драма «Обидата», копродукция на Ливан, Франция, Белгия и Кипър, започва като борба за домашни ремонти, която се обръща в национална криза с политически измерения. Предложенията от Европа са фаворитите на всички фестивални журита и публики. Остава да видим дали Американската академия за кино, изкуство и науки мисли по същия начин. Нелюбов на руския майстор Андрей Звягинцев получи наградата на журито в Кан, две европейски филмови награди, наградата в Лондон и още куп отличия. Напълно заслужено. Започва като семейна драма за разпада на една връзка и бягството на детето, а после прелива в социални обобщения без да морализаторства. Зад липсата на любов в едно семейство прозира безизходицата и тъжната празнота на съвременното руско общество. За тялото и душата на унгарската режисьорка Илдико Енеди спечели наградата Златна мечка на фестивала в Берлин. Разказва лиричната любовна история на две самотни души в кланица, началник и работничка, които могат да бъдат заедно единствено в съня, като Елен и Кошута. И накрая шведската сатира «Квадратът» на Рубен Йоствун със Златна палма от Кан показва света на изкуството, втренчен безсмислено в себе си на фона на глобални кризи и промени. Един куратор наема екип връзки с обществеността, за да презентира своя музей, и всичко свършва катастрофално.